Добре утро, Бургас, в понеделник. Започва новата работна седмица с облачно и влажно време навън, по-скоро мъгливо. Слънцето вече се опитва да пробие и в Бургас ще остане сравнително топло, с огромна разлика с София, например, където сутрешните часове не надхвърлят 4-5 градуса температури, докато в Бургас се събуждаме с 14-15 градуса. През деня обаче те няма да нараснат много, няма да има големи температурни разлики, а временно ще бъде малко по-студено и после отново топло. Такава е средносрочната прогноза. Още топли дни да имаме към края на тази година. Вече елхите започнаха да украсяват, а коледни украси, което за нас е малко непривично, при това слънце и високи температури с елхи, но такива са климатичните промени и дано тези, които все още твърдят, че всичко било наред, че всичко си било както винаги е било от преди хиляди години, вижда се вече с просто око, че не е така. Тази сутрин в студиото очакваме писателката Роза Максимова, на първо място дългогодишен журналист. Десетки интервюта с изключително интересни хора, личности от Бургас, от страната, живеещи извън страната, които са родени в Бургас или в България. Много интересни разговори и срещи. Всички тези неща се събраха в един доста обемен том с нейните интервюта, над 20 годишна журналистическа работа. Роза Максимова, дългогодишен журналист на дългогодишния вестник Компас, който наскоро спря да съществува, за съжаление. Сега можете да четете всичко на електронния сайт Компас. Разбира се, предстои и прегледа на печата, от който, по-скоро от Черноморски фар, на 11 ноември ще разберем, че Паламуда го няма много-много тази година. Тук, там и то на пасажи. Това споделят рибарите, повече от прегледа на печата. Но да не забравя да кажа честит имен ден на всички, които празнуват днес. 11 ноември Православната църква почита Свети Мина като закрилник на семейството. Името му означава месече на луна. Свети Мина е покровител на сираците и бездомните. Смята се за патрон и покровител на всички народни лечители, знахари, както и на хората, поели на дълъг път пътешествениците. Свети Мина закриля и жените, като по-слабия пол. Затова на този ден жените се молят пред иконата на светеца, най-вече за здравето на децата си, за радост и благополучие на дома. Свети Мина е бил посечен с меч в древността 296 година и е извършил подвизи преди това. В народните представи Свети Мина е бил господар на вълците, които трябвало да пуска и да прибира. Неговия празник бележи средата на така наречените вълчи празници от Архангелов ден до коледни заговесни. Голям православен празник, един от големите, празнуваме днес. Празнуват всички с името Мина, Минка, Минко, но и Виктор, Виктория. Да са живи и здрави. Сега започвам с новините тази сутрин. Една доста неприятна новина от летище Бургас. Концесионерът на летището очевидно насочва повече основните си сили през зимата към другия терминал, който стопанисват в Варна. И по тази причина летище Бургас се очертава да е почти пусто през тази зима и да обслужва още по-малко полети. Летище, което обслужва само по един самолет на ден, едва ли може да се нарече работещо. Стартиралата през миналата година целогодишна линия Москва-Бургас на авиокомпанията Аерофлот ще бъде прекратена през зимните месеци в Бургас и това ще намали обслужваните полети на само 6 полета седмично. Летището няма как да се
нарече в този случай работещо, а концесионера Фрапорт очевидно се чувства по-добре в второто управлявано от тях летище Варна, където с по-голямо желание откриват целогодишни маршрути и Общинския фонд за финансиране на целогодишни полети до Бургас остава неизразходван вече няколко години, след като нито една авиокомпания не пожела да се включи в Общинската програма за стимулиране на полетите извън сезона. Дори е малко странно упорството все пак да бъдат поддържани двете рехави зимни линии до Бургас, вместо летището да бъде затворено напълно за 6 месеца и просто разходите да бъдат свалени до минимум. Това е наистина доста неприятна информация за нашето летище. Иначе добра новина от Айтос, изграждането на пречиствателната станция и реализирането на редица инфраструктурни проекти, това ще бъдат основните приоритети в работата на кмета на община Айтос Васил Едрев в поредния му мандат. Васил Едрев е за трети мандат кмет на община Айтос. При последното си управление общината успя да спечели много проекти, част от които реализира, а други ще продължи да изпълнява. През следващите 4 години ни предстои изключително много работа. Първо имаме да довършваме много от проекти, които са започнати от предният мандат. Пречиствателна станция, улични настилки в града, спортната зала, автогарата. Имаме също така доста социални проекти, които предстои да ги реализираме. Основна задача през следващите месеци е изготвянето и на нови проекти за новия програмен период. Изцяло приоритета ще бъде обновяване на инфраструктурата. Това е най-важният проблем, който съществува в цялата община. Усилията ни са насочени в здравеопазването, също в образованието, в социалната сфера. Това са все политики, които ние възнамеряваме да продължим така, както сме работили досега. Кметът на община Айтос се надява на подкрепата и на общинските съветници, за да могат заедно с съвместни усилия да работят за една по-хубава община с по-хубави пътища и с качествено образование и здравеопазване. Другата важна новина за деня, която ще следим, всъщност следи цяла България, а предполагам, че е възможно дори да влезем в международните новини с този прецедент. Очаква се едва ли не новоизбрания кмет на Несебър Николай Димитров да се закълне днес с белезници на ръцете, заедно и с арестуваните си избрани общински съветници. Днес трябва да се състои клетвата на новия общински съвет в Несебър, а за целта Николай Димитров ще напусне ареста, но само за заклеването. Оттам нататък какво ще се случи, ние разбира се ще продължим да следим. Очаква се всъщност този, който временно изпълнява в момента длъжността кмет, да продължи да го замества, докато се изясни този огромен казус. Както се казва, и това доживяхме. Кмет да се заклева и да встъпва в длъжност с белезници на ръцете. Днес се очаква и поредния масов протест в Несебър. Ще видим, разбира се, колко масов в така подкрепа на Николай Димитров, за да може да бъде освободен той от ареста и да започне да изпълнява служебните си задължения като кмет. Всяко едно обещание от предизборната кампания ще бъде изпълнено. Това заяви кметът на община Камено Желю Вардунски, който си влезе в длъжност без проблеми. Желю Вардунски заяви, че пред него не стои въпросът кое е първото нещо, което ще направи като кмет. Причината е, че той за втори път застава начело на общината и заради това ще продължи по пътя Камено и съставните селища на общината да станат по-добро място за живеене. Работим за по-добра жилищна и околна среда за населението в цялата община. Работим за по много направления, като почнем крепостта Русок Астро, продължим инфраструктура. Ще видим и новия област, новия период 2020-2024 година. Понеже още няма дадени насоки, в които да се работи за, по програмата за развитие на селските региони. Развиваме с техническите проекти, имаме готовност във всяка сфера. Общината има нужда, мисля, че за много неща. Мисля, че ние
така доста направихме и трябва да надграждаме. Акцент в работата ще бъде и крепостта Русокастро, която през последните години привлича все повече туристи. Горе на крепостта трябва да продължим тази зона за отдих и рекреатация. И спечелихме и пътя също от долу до самата крепост. И това са нещата, които трябва да довършим, за да участваме в нови проекти. Община Камено очаква одобрението и на няколко проекта за селата Черни връх и Ливада по националната програма за защита от бедствия и аварии. Инициативният комитет за издигането на Мая Манолова за граждански кандидат за кмет на София днес ще внесе жалба в Общинската избирателна комисия на столицата за касиране на изборите там. В жалбата са посочени доказателства за груби нарушения на изборните правила на местните избори за кмет в София. Мая Манолова е казала това в изявление по повод искането за касиране на изборните резултати. На същото място в 14.30 днес нейни инициативен комитет слага началото на петиция за оспорване на резултата на изборите в столицата и с предложение за промени в изборните правила, сред които и въвеждането на машинно и електронно гласуване, каквото нямаше на тези избори. Имало е обаче камили, но преди много време между стените на крепостта Русокастро. Това е било през средновековието. И това става ясно от изготвения доклад за животинските кости, открити при разкопките през 2019 година. Автор на изследването е бургаският зоолог доктор Георги Рибаров. Освен костите от тур или диво говедо, които бяха открити през 2017 година, през това лято са намерени и останки от европейски бузур, известен още като европейски бизон. Той достига тегло до над 1 тон и дължина над 3 метра. Особено важни са намерените останки от камила, вероятно едногърба. От дивите бозайници са открити благороден елен, елен лопатар, чакал, лисица, дива коза, вълк, дива свиня, див заек. Важни са останките от дивата коза, вид който обитава високите части на планините и особено труден за ловуване. Особен интерес представляват останките от водните обитатели. Сред морските видове са сетра и паламут, който е достигал до 3 кг. Анализът на резултатите от проучването допринася особено много за възстановяването на природната среда, в която са живели средновековните хора. Разкопките на крепостта Русокастро се изпълняват от Регионален исторически музей Бургас и са финансирани от Община Камено и Министерството на културата на Република България. Премиера на България Бойко Борисов ще ходи в Съединените щати на гости на Доналд Тръмп. Президентът на САЩ Доналд Тръмп ще приеме министър-председателя на България Бойко Борисов в Белия дом на 25 ноември. Това ще бъде знак за силните и трайни отношения, които съществуват между нашите два народа. Това е казано в изявление на Белия дом в петък. Съединените щати и България са съюзници на НАТО и президента очаква да бъдат обсъдени начините за засилване на общите за двете страни интереси в областта най-вече на сигурността, особено за гарантиране стабилността на Черноморския регион, улесняване на енергийната диверсификация и противодействието на зловредните влияния, застрашаващи суверенитета на България, се казва в изявлението на говорителя на Белия дом. А президентът Тръмп очаква посещението на министър-председателя Борисов и утвърждаването на връзките, които са в основата на двустранните взаимоотношения, добавят от Вашингтон. Започна онлайн гласуването за годишните награди в туризма, организирани от Министерство на туризма на България. Инициативата има за цел да допренесе за популяризирането на българския туризъм, да се представи пред публиката разнообразието на дестинациите, които предлага България, събития, дадености, които я превръщат в целогодишна дестинация. Целта на конкурса е да бъдат представени и поощрени всички, които полагат усилия за устойчивото развитие на туризма в България. Тази година Бургас се представя в годишните награди в три категории. В категорията за туристическа атракция, обект и устойчивост на инвестицията, общината участва с обектите Остров Света Анастасия, Акве Калиде и Авиомузея. За туристическо събитие с фестивала на пясъчните фигури и скитарения фестивал Бургас Джем. В категория Изборът на българите, общината представя
представя природозащитен център Пода и храм Свети Свети Кирил и Методий. Обективните резултати в конкурса са гарантирани, като гласуването е ограничено на базата IP адреси. За реален глас се отчита само едно заявено желание за кандидатура в дадена категория, направено от едно устройство. Всички подадени повторно гласове от същия IP адрес се регистрират като недействителни. Крайният срок за гласуване е 6 декември 2019 година. Всеки, който иска да подкрепи Бургас, може да го направи на сайта на Министерство на туризма. 28-та антарктическа експедиция на България заминава. Те ще получат националния флаг от президента Румен Радев. Церемонията по традиция ще се проведе в гербовата зала днес от 10.30 часа. Първата група заминава на 13 ноември. Първо тръгват логистиците, защото през дългата арктическа зима базата ни е затворена и трябва да се подготви. Основната цел на експозицията е построяването на съвременна научна лаборатория на ледения континент. Очаква се експедицията да е готова до няколко години. Тоест лабораторията не експедицията, а експедицията, както разбрахме, заминава на 13 ноември тази година. Сега се връщаме у нас с практически съвети. От средата на 2022 година, има още време до тогава, но няма много време, примерно да се освободим от стария си замърсяващ средата автомобил. Така че трябва да помислим как да стане това. От средата на 2022 всички нови автомобили, пуснати на пазара в Евросъюза, ще трябва да са с градени системи за безопасност. Това гласи нов регламент, който беше приет от Съвета на Европейския съюз. Целта е да се намалят жертвите по пътищата и пак допълвам и вредните газове. Това пък, разбира се, задължителния стандарт Евро 5, Евро 6. На всички коли, включително камиони и автобуси, лесно ще може да се поставя блокиращо устройство при употреба на алкохол от шофьора. А ако водачът е сънен, автомобилът ще издава предупредителен сигнал. Автомобилите ще имат още интелигентно регулиране на скоростта, аварийни стоп-сигнали, детектор при заден ход, записващи устройства за инциденти и прецизна система за следене на налягането в гумите. Леките коли и микробусите задължително ще трябва да разполагат с усъвършенствани системи за аварийно спиране и аварийни системи за поддържане на лентата. Камионите и автобусите пък ще бъдат оборудвани с модерни системи за засичане на пешеходци и велосипедисти в непосредствена близост до превозното средство. Дано да се случи по-скоро това, защото на хората твърде малко може да се разчита, особено в България, където знаем, че масово се газят пешеходци и то по пешеходните пътеки. Ученици ще се срещат с земеделски производители в рамките на кампанията Супер фермер. Такава кампания започва Министерството на земеделието и горите. Кампанията е в партньорство с Министерството на образованието и науката, а инициативата е насочена към ученици от професионалните гимназии по селско стопанство, които вече е време да направят своя избор на професионално развитие. С тази кампания те ще бъдат така водени в различни ферми, различни сфери на производство, животновъдство, земеделие, растениевъдство. И ще се запознават с работата в фермите, ще могат да работят, да упражняват практически своите теоретични познания. Предвиждат се много посещения на стопанства, бенефициенти по програмата за развитие на селските райони, където пък младите хора ще могат да се запознаят с възможностите за финансиране по европейски проекти. Седмица на Европа стартира и в детските градини. В бургаските детски градини тя започва по инициатива на Обществения дарителски фонд област Бургас, община Бургас и Центъра за подкрепа на личностното развитие. В рамките на инициативата децата ще могат да се запознаят с природните забележителности, песните, танците, героите от приказките и кухнята на една от европейските страни – Германия, Италия, Франция, Гърция или Великобритания. През седмицата на Европа децата ще гледат презентации за страните, ще рисуват, драматизират приказки, ще разучават характерни за всяка страна танци и ще се впуснат в кулинарни приключения. –
Родителите също с желание помагат дните на седмицата да се превърнат в незабравимо преживяване за техните деца. Кулминацията на проявата е на 14 ноември от 16.30 часа в Младежкия културен център, зала номер 1, когато рисунките на палавниците ще бъдат подредени в изложба «Европа на белия лист». Протест и на пчеларите днес. Сдружение Български свободни пчелари организират днес протестно шествие срещу употребата на пестициди в земеделието, което не спира към момента, въпреки техните така периодично и протести и изнасяне на данни за умъртвяване на пчели поради безогледната употреба на пестициди. Исканията на пчеларите са свързани с заместването на химичните препарати с биологични и създаване на пчеларски борд. А според организацията в социалните мрежи протеста ще започне пред Министерство на земеделието и ще продължи съшествие до Народното събрание, където недоволните пчелари ще останат известно време и ще направят символично пръскане за растителна защита с опасни пестициди пред Народното събрание, пред държавните институции, знак на протест. В двата почивни дни бургазлии и гостите на града имаха възможност да видят над 50 вида канарчета, които взеха участие в изложбата за цветни и фигуростойкови канари. Своите питомци показаха повече от 30 участници от цялата страна. Над 350 екземпляра взеха участие в изложбата. Посетителите имаха възможност да видят различни птици от различни породи от цял свят. Основните категории са три. Певчески, фигурностойкови и цветни канарчета. Певческите породи, класическите са малинуа, харцер и тимбрадо. Цветните канари са над 490 породи. Различни. Основната им класификация е на липохромни и меланинови канарчета. Екземплярите от изкуствените породи цветни и фигурно стойкови се чувстват най-добре в домашни условия. Те се отличават с красивото си оперение. Сред тях има цветни, бели, обагрени в нюанси на червеното, жълтото, съчетани с кафяво, черно, сиво и други краски. Някои ги взимат заради песента им, други заради интересно поведение. Другото интересно е, че те живеят доста дълго време, макар и мънички. Те са живеят около 10-12 години при добри условия. И притежанието им не е забранено, тъй като те се развъждат и отглеждат само в клетки. Не са диволовени от природата. Вече всеки според вкусовете. Някои ги отглеждат специално за песен, други заради екстериор. В рамките на изложението се проведе и конкурс, като международно жури оцени най-добрите екземпляри в различните категории. И накрая към рядкото небесно шоу, което очакваме. То ще бъде възможно да се наблюдава през тази седмица. Планетата Меркурий ще премине като апарат през Слънчевата система и ще може да бъде наблюдавана на повечето места по света. Космическият феномен ще се състои днес, понеделник, и ще бъде с продължителност 5,5 часа. Около 6 часа ще бъде продължителност, но вижте повече подробности от репортажа. Небесното шоу ще бъде видимо в източните щати на САЩ, в Канада, в Централна и Южна Америка. Останалата част на света, Северна Америка, Европа и Африка, ще стане свидетел на част от спектакъла, докато Азия и Австралия ще бъдат изключени от него. Меркурий ни дарява с подобни преминавания пред Слънцето около 13-14 пъти за един век. Следващото му шествие е предвидено чак за 2032 година. Ще бъдат нужни специални предпазни средства за очите за наблюдаването на феномена. За препоръчване са бинокли и телескопи с слънчеви филтри. Миниатюрният Меркурий ще бъде трудно забележим с невъоръжено око, като се има предвид неговия диаметър 4800 км и този на Слънцето 1 милиард и 4 милиона км. Малката планета ще премине по диагонал в понеделник пред нашата звезда от ляво надясно. Въпреки че придвижването й може да ни се стори бавно, тя все пак ще лети със скорост 241 000 км в час.
Това беше от новините до този час на деня. Още веднъж честит имен ден на всички, които празнуват днес на 11 ноември. Свети Мина, покровителя на семейството, на жената, на децата, на пътешествениците. Неговия празник бележи средата на така наречените вълчи празници от Архангелов Дев до коледните заговезни, времето, в което вълците бесуват. Това води най-дългите нощи, които са в момента, а през това време трябва да се пазим много от злото, от караконджули и други зли сили. Имен ден празнуват Минка, Минчо, Мина, Виктор и Виктория, да са живи и здрави. Останете с нас, продължаваме с прегледа на печата, веднага след което в студиото очакваме Роза Максимова, журналист и писател, която представи най-новата си книга с избрани интервюта от своята журналистическа практика. Понеделник, 11 ноември, прегледа на печата, Черноморски фар тази сутрин, с водеща тема за паламуда, който знаем традиционно, всяка година по това време, малко напред, малко назад, го очакваме да дойде. Паламуда обаче е тук, там и само на пасажи. Улов от 100 риби се превърна в сензация, а паламуда продължава да отсъства масово от нашите географски ширини. И как не, знаем преди време, рибарите го обясниха с много топлото време и високата температура на водата, а паламудите не обичат явно точно тази температура, която на нас ни харесва. Рибари неведнъж се оплакаха, че тези високи градуси през ноември, улов от стотина риби край Ахтопол, станаха истинска сензация. Царевският рибар Георги обаче е категоричен, че паламуда се намира само тук там и то само на пасажи. И ето, виждате ги, позират тук с пресния паламуд рибарите. Може да се намери на бургаските пазари на борсата, обаче повечето е вносен. Още теми на втора и трета порязаха адвокатите на Бенчев, няма да връщат делото на прокуратурата. На трета страница Бургасбус застрахова пътниците си срещу 40 000 лева, а на четвърта и пета, коя България загубихме през 1989 година по повод 30 години от 10 ноември. Този въпрос зададе журналиста Антон Дончев, който организира дебат с историци, политолози и изследователи, като избра Бургас за тази среща. На морска гара се събраха те. На страница 4 и 5 прочетете до какъв извод стигнаха те след 30 години така наречения преход, който все още не е свършил и вероятно никога няма да свърши. В Карнобат Георги Димитров се подготвя за своя финален спринт на 6-та страница. Желю Вардунски, нямам намерение да бъда ръководител на бюрократи. На 12-та страница, на същата 12-та, кметът на Средец и общинските съветници положиха клетва. И на втора спретват шоу Алла Иванчева за Димитров в Несебър. И това е всъщност, което аз вече ви съобщих в новините. Очаква се днес наистина да влезем не само в националните новини, подозирам, че и в европейските най-малко ще влезем, ако действително Николай Димитров бъде доведен да се закълне за встъпването си в длъжност с белезници и самата клетва да премине както той е с белезници. Не знам точно какво ще се случи и доколкото така сме разговаряли с институциите, за сега никой не е съвсем наясно. Може би вече има установена процедура. Ще следим какво се случва, но днес Николай Димитров, който беше избран с голямо мнозинство още на първи тур на изборите в Несебър, но все още не може да стъпи в длъжност. Днес той трябва да се закълне заедно и с новия общински съвет, защото де-факто Несебър в момента е без управление, без общински съвет. Ще следим темата. Има, разбира се, много спорт на 13-та страница. Вестник Труд днес. Нумерологията определя датата като ключова, а датата е 11.11. Това е денят на съдбата.
Много интересно заглавие на вестник Труд. Определено за Николай Димитров ще е деня на съдбата, но тук се оказва, че за всички нас, освен че е голям православен празник, голям християнски празник, Свети имена, днес деня бил много важен според нумерологията. Оказва се, че числото 11 се счита за главно и интуитивно число. Това е ден преди пълнолуние. Каквито изненади да има, ще дават отражението си месец напред, коментира нумероложката Ели Маринова. Мощни вибрации заради пълнолунието в Телец. Време е за решения, е казала Ели Маринова. На втора страница, ако сте заинтригувани, прочетете още насоки в тази нумерологична посока. Режисьора Стефан Командарев пред Труд на страница 10-11, знаете, той наскоро представи нов филм. България тръгва в вярна посока. Тръгна. Не тръгва, за съжаление. Защото по-надолу четем, че забуксува. Кога точно е забуксувала, прочетете на вътрешните 10-11 страница в едно голямо интервю, в което големия режисьор казва още, т.е. с много награди. Инфантилно е, т.е. незряло, е да се мисли, че като разрушим един паметник от историята, автоматично ще изчезнат 45 години тоталитаризъм и грешки, пак камо ли и комунизма, че ще изчезне. Е така, като разрушим, той визира, разбира се, мавзолея на Георги Димитров. Този мавзолей, всъщност най-новите поколения изобщо не го помнят, че е съществувал младите хора. Той беше така на пъпа на София, посветен на култовата за комунизма личност Георги Димитров. Беше разрушен емоционално след 10 ноември, вече не съществува, но се оказва, че тоталитаризма или последиците от комунизма все още не можем да ги преодолеем. Столичният кмет Йорданка Фандъкова на страница 5-та, повече пари за кварталите в бюджета на София за 2020-та е изведено като акцент. И разбира се, още разсъждения по повод от миналия 10 ноември, тъй като се навършват 30 години от свалянето на тоталитарния режим. Меридиан матча днес. Ботев наказа с 1-0 апатичен Левски. Тонев носи успеха с първи гол от 8 години първенството. Протести преди двубоя и там протести на страница 2 и 4. Разбира се, Лудогорец би смъка Витоша на 6-та и 7-та. ЦСКА пък Ал и Тихат иска сол от зимата на страница 8-ма. Но завършвам с заглавието от бокса. Кобрата, чудесен, представи се много добре и разби Букър, чака мача за титлата. Най-важния за него сега. На страница 20 и 21 прочетете как премина този тежък, но много успешен матч за Пулев. Това е от Меридия матч, това е и от прегледа на печата днес. Останете с нас, продължаваме с разговора в студио с нашия гост тази сутрин, журналиста Роза Максимова. Добро утро, Бургас! Както вече ви казах, тази сутрин в студиото на този прекрасен, голям християнски празник, Роза. Роза Максимова е тук в студиото. Здравей, добре дошла при нас. Благодаря. Наш дългогодишен колега, журналист от Вестник Компас, от РН Медиа Груп, която пише своите книги от много години, но пише поезия, така хайко, в различни жанрове. Но за пръв път Роза Максимова издава своите интервюта като журналист. Да. Честита нова книга, ето я държим я вече в ръцете си. Виждате колко е впечатляваща. Да. Роза, какво ти струва издаването на тази книга?
Колко време работа, от кога я подготвяш? Специално книгата? Специално книгата започна да се подготвя, може би, от 2015 година и малко по-рано. Самите интервюта са правени в периода 2012-2019 година, но към 2014 вече започнаха да ми подмятат. Бе, ти защо не събереш тези интервюта в книга? И аз започнах да се замислям. 2015 година... А събираш ли ги, прощавай, че те... Събираш ли ги... Да. Всъщност не съм ги събирала, но просто тези интервюта, които съм подготвила за вестника, не съм ги стривала от моите папки и си стояха там. И когато реших вече да събирам тези интервюта в книга, много мисли как да бъде, как да бъде. И накрая се оформи идеята... Книгата да има 4 раздела, които да включват интервюта с творци от 4-те изкуства. Литература, музика, театър, изобразително изкуство, като хората на перото са най-много. И сега можем да покажем и книгата. Тя изглежда доста внушително, доста е голяма, много интересно оформление. Кажи ни за оформлението, кой е автор въобще, кой е екипа, който... Книгата е издадена в издателство Libras Corp. Денчо Михов и Петя Станева имат заслугата за тази книга да се получи в такъв вид. Корицата е дело на Петя Станева. Тя е известна с красивите си корици. Тук в тази корица... Тук виждаме пръските на морето, да. Скалите. Точно това е идеята. Като една бурна творческа душа. Именно, да. Виждаме. В тази корица има много динамика, много енергия, много страст. Така, както се прави самото изкуство. Да. А това е компас. Компаса, който ни води в правилната посока. Символ на вестник Компас и интервюта с творци, публикувани в периода 2012-2019. И ето ги показвам сега, част от това, което си включила. Книгата се казва Споделено в петък. Да. Така се казва, защото вестника излизаше в петък и съответно интервютата бяха публикувани в петък. И тъй като към всеки един аз проявявах много специално отношение, всеки един събеседник за мен беше много специален, готвила съм се за интервюто винаги много сериозно, много отговорно, с много голямо внимание и с много уважение към личността на събеседника и към неговото творчество. Никога ли не импровизираш така, когато започнеш да разговаряш с съответния творец, примерно да се вдъхновиш съвсем в друга посока да тръгне интервюто? Ами, моите събеседници винаги са били много откровени. Те може би усещаха моето отношение към тях и бяха много отзивчиви. Те споделиха толкова много неща. Е, имало и импровизации, разбира се. Но спомням се едно интервю с Стефан Дионов. Там ли се наложи да импровизираш най-много? Не. Той е малко непредвидим. Не. Интервюто се проведе тук в една от приемните на телевизията. Беше през 1 февруари, беше много студено. И на мен ми беше неудобно да му задавам толкова много въпроси и да се получи такова дълго интервю. Но той просто ми каза, не продължавайте да питате, толкова ми е приятно, такива хубави въпроси ми задавате. И аз наистина абсолютно никога не съм си позволявала да питам за нещо неудобно, нещо уранващо престижа на моя събеседник. Никога не имам абсолютно нищо жълто в нещата, които пиша и които питам. И това беше всъщност и политиката на вестник Компас. Винаги добронамерен, винаги добрата новина беше водеща и никога нищо подмолно, нищо мръсно, нищо уранващо.
А как би могло точно в тази сфера, в която си работила ти, а именно на културата и на изкуството, защото какви неудобни въпроси, какви уронващи престижа с тези хора, които са повечето, какви хора са били тези, с които си разговаряла? В интернет можеш да прочетеш абсолютно всичко. О, разбира се. Винаги има омраза, да. Ти сама знаеш, когато каниш събеседник и трябва да проведеш разговор с него, готвиш се, четеш всичко, каквото намериш, нали, освен конкретния повод, ти трябва да знаеш и още нещо за самия събеседник. И за някои хора съм чела наистина ужасяващи неща в интернет, но... Как успяваш да се абстрахираш от абсолютно това? Абсолютно не. Това никога не е било водещо за мен. Аз дори съм ги забравила. Не умея да питам такива неща и не искам моят събеседник да се чувства неудобно. Той винаги е бил специален и добре дошъл. Наистина много хубави неща съм чувала от хора, интервюирани от теб, за въпросите, които им задаваш. Как се раждат те обикновено? В коя посока дълбаеш? Как се прави хубавото интервю? Как се получава? Магия ли е? Винаги ли успяваш да сполучиш тази симбиоза между теб и човека, с когото разговаряш? Имала съм случаи, когато въпросите ми са били по-дълги от самите отговори. За да успееш да изкопчиш нещо. Да успея да изкопча нещо, по-скоро аз говоря и човека на среща е малко по-мълчалив, по-скромен, предпочита неговото творчество да говоря вместо него. Тогава да, но всъщност, когато се готвя за едно интервю, започвам да чета за самия човек, за неговото творчество. И конкретно, ако е издал книга, ако е направил изложба или концерт, ако е направил някакъв спектакъл, просто започвам да... Проучваш чел... и самото събитие, най-вероятно. Аз съм чела и самите романи, стихосбирки, да. И тогава нещо ми идва така, да питам за конкретната книга. Естествено, че има и въпроси, които се задават почти на всички. Малко отпускащи, малко галещи егото. Да. Да, но те са... Всеки творец обича това. Да, те са приятни въпроси и хората наистина са се чувствали много добре и специални. Аз много държах детето си чувства специални. Ето това е, може би, най-важното, което абсолютно отваря душата на човека, да, на твореца. Винаги уважение към личността на събеседника, към неговия авторитет, към неговото творчество. А това са над 300-350 интервюта, да, за тези години, които ти си събрала. Да. Колко успя да събереш в този, да го наречем, първи том? Защото може би ще има да и още. Да се надяваме, че ще е първи том. Наистина интервютата са много. Но когато започнеш да ги събираш в книга, ти вече мислиш как да изглежда тази книга. Защото аз имам интервюта с Куминочистач, Плетачка на тантели, дъртво чрез бари, майстори на мозайки, на татуисти, рокери. Далеч не само писатели и художници. Да. Така че, когато започнах да ги събирам, започнах да се чудя дали да има пети раздел в тази книга, някакво приложно изкуство, дали да има втори том. За сега събрах това само писатели, поети, режисьори, актьори, музиканти, певци, композитори и художници. Тоест, спокойно може да очакваме вече в следващия том и тези невероятно интересни хора, които се занимават с най-различни занаяти. Да, аз съм се очутвала колко
талант може да притежава един човек с тези неща, които правят невероятно красиви. И в същото време тези хора са толкова скромни. Никога не са парадирали със своите произведения на вижте, аз направих това. Не. Те просто творят и някакси така мълчаливо изпращат своите послания за добро, за красота. Мълчаливи послания за добро и красота. А ти самата от кога пишеш, Роза? Така, сещам се, слушайки начина по който се изразяваш, ти самата си много поетична натура, чувствителна към света. Ами, поезия, първата книга, която издадох, беше през 2000-та година. Всичките ми книги са много, много съкровени, много лични, за мои лични болки. И 2000-та година издадох първата книга, казва се «В средата на мига». В средата на мига? Да. След това през 2004-та издадох втората книга «Дъждо на жена». И през 2015-та вече трети и четвърта събрани заедно, тогава пак ти гостувах по този повод. Да. Там има вече и Хайко. Да, има... представихме и Хайко, да. Тогава. Едни много интересни опити, които беше направил в тази посока. Малко са хората, които малко пишат са в тази минималистична форма, да. Формат. Да. Не знам защо. Така има впечатление, че хората предпочитат някакви дълги стихотворения, описателни и някакси пренебрегват това Хайко. А то е толкова, събрало е толкова мъдрост, толкова истини, толкова прозрение. Да, може би е малко нетрадиционно за българите, и по-трудно го възприемат, но аз мисля, че много се хареса тази книга и вече има и доста други творци, които опитват, може би не точно Хайко, а този минимализъм, тези кратки, да, форми. Да, да, в България се налага това наименование краткостише, например, да не е Хайко, да, хайде да е краткостише, добре. Няма значение как се казва, въпросът е да бъде смислено, да има послание, което да докосва душата. Наистина в твоите уловени такива мигове, които ти в 2-3 изречения казваш, много интересни послания и философски, и удоволствие да ги чете човек. Удоволствие да чете човек и интервютата в тази книга. Те се леят така, като наистина много леко се четат, поне до толкова, колкото и аз успяха, а аз ги чета още от вестник Компас. Всъщност всичките ли до едно са публикувани там? Абсолютно всички. Събеседниците ми са реални. Аз заставам зад всеки един събеседник, зад всяка една моя дума. Всяко интервю започваше с кратко антрефиле за самия автор. Което, да, това беше... е много типично за теб. Ти представяш една визитка. Да, да, това нещо беше писано винаги в последния момент, преди да тренираме интервюто изобщо. Да. Дори някога съм пращала самото интервю вече готово, а съм искала да оставя малко място за каре. Защо го оставяш за последния момент? Защото до последно. Чета отново интервюто, което си е получило. Отново си спомням разговора, какво впечатление ми е направил. И тогава всичко, каквото дойде от душата ми, това, да, съм излила. Изкристализира. Абсолютно, да. И както си забелязала, аз пиша кратко. И тези карета отпред бяха много кратки. И стиховете ми са много кратки. Аз не пиша много думи. Да, единствено интервютата ти действително е имало някои по-дълги, да. Може би когато е имал повече да каже събеседника и така ти е било свидно да съкратиш. Има нещо интересно, което забелязах през тези години, че интервюта с поети, примерно,
и писатели са си получавали кратки, по-кратки. А интервюта с художници са се получавали много по-дълги. Трябва да ти кажа, че точно обратното се получава при мен. Може би е заради камерата, заради различния формат, но с художниците по-трудно се разговаря така наживо сред камерите. Те са малко по-обрани като слово. Да, обаче може... явно. А когато няма си камера, в галерията и художниците са там, и те просто са в този техен свят. Да. И си говорите, и наистина се получават много хубави интервюта с художници. И даже много често съм питала художниците, че изобразителното изкуство е мълчаливо изкуство. Да. Когато им се иска да изкрещят, как го правят? И някой казва в картините, нали, някакви по-агресивни там бои, използват и такива неща. Някой казва просто изкрещявам, други казват, старая се да не крещя. Да не креща. Така. В този ред на мисли, наистина тяхното изкуство е мълчаливо изкуство, но те пък казват много неща също по друг начин, с четка и там с платна, с всяка. Какви такива техники. Със своите изразни средства. Да, да. Какви са хората избрани в първата книга, споделено в петък? Кой стои за тях? Примерно само от Бургас ли са? Не. Защото ти имаш от цялата страна хора, и които живеят и в чужбина. Точно, точно. Тук има интервюта на хора, които живеят в Бургас, които само са преминали през Бургас, имали са някаква премиера, изложба или концерт, но са оставили своя штрих на културната карта на Бургас и са запалили с своето изкуство малко пламъче в душите на хората. Обърнал съм внимание тук и на автори от София, от Благоевград, от Пловдив, от Добрич. Здравка Евтимова, Здравка, тя е много добър приятел на вестник Компас. Публикувал съм няколко пъти нейни разкази и накрая вече направихме интервю. Също хора, които живеят в чужбина. Даже тук има едно момиче, което не е от Бургас, не е идвала в Бургас, но тя също има принос за популяризиране на бургаската култура. Тя вече малко и национална. Тя живее в Испания и превела стиховете на Петя Добарова, които са публикувани там в един испански вестник, който излиза в много голям тираж. И мислиш, че се разпространява не само в Испания, но и в други испаноговорящи страни. Да. Да, което как също... Както и откри всъщност, използва така вече възможностите на интернет. В случая се свърза или... Тук ми помогна издателя Денчо Михов. Някога, като съм нямала събеседник, съм се обръснала към него да ми даде негов автор, да го интервюирам. Да. И тази Валя Илиева беше една от неговите авторки. Той е издавал нейни книги, две книги. И то ми я препоръча, защото нали, има, дори в музея Петя Добарова е този вестник, където са публикувани преводите. Да. Действително, много, много интересни хора съм виждала, и познати, и непознати, а не пропускаш така известно име тук да дойде в Бургас, така от миналите години си спомням, и ти да не го интервюираш, да направиш... Пропуснала съм някой, но има и такива случаи, когато или те нямат време, или са ми отказвали, или просто връзката ни е станала... Звъня по телефон, не се обажда, може би на непознати номера не вдигат. И така с някои хора не съм успяла, съжалявам, но ако пак след време имам така възможност да правя интервюта, може би няма да пропускам. Какво ти пречи? Аз малко по-късно мислех да те попитам за това, но защо да не продължиш? Няма къде да излизат ли вече? За сега. Мога да кажам да ги пращам в някои медии, но едва ли ще ги публикуват. Не съм пробвала. За сега вестник Компас има електронен сайт,
и мога да публикувам там. Ето сега, след излизане на тази книга, тук има интервю с един млад певец, Митко Петров, който като последно говорихме преди една-две седмици, той ми казва, че има много нови неща около него. Иска да ги сподели и аз съм му обещала, че сега, вече като излезе книгата, като мине цялата суматоха по премиерата, ще направя едно интервю с него, да видим как се развиват младите хора. И тук искам нещо да кажа, че в тази книга има много млади автори. Млади автори в смисъл на по 20-26 години. 23-26. Има една художничка, която рисува много интересно. Има няколко поети. Анна Мария Коева, Георги Георгиев, Пролетина Павлова, Калоян Чубанов. Те са студенти. Някои в България, някои в чужбина. Пишат, получават награди. А доколкото разбирам сега, Анна Мария Коева дори пише вече и проза. И също получава награди и за това. Така че аз съм спокойна за българското изкуство. Това е много важно за всеки творец да види, че има преемственост и всичко продължава. Да. След малко ще продължим с разговора, за да ни кажеш от тези интервюта, кое е било, да речем, най-трудното за теб или нещо, с което си запомнила някого или нещо изключително интересно. Но преди да продължим, нека видим препълнената зала на Дома на писателя с първостоящи хората, които се събраха. И то не всички, които са в книгата. Имаше няколко само, които присъстват в книгата, които дойдоха на представянето на новата книга на Роза Максимова, споделено в петък. Да видим едно кратко клипче. Благовеста Рядкова беше на пианото и внесе една прекрасна атмосфера на представянето на книгата. А всъщност, Роза, можем сега да видим и снимки от представянето, но така разглеждайки снимките, ми се иска да разкажем за това как го организирахте. Таменуга Захариева, също колега журналист от преди, представи твоята книга, но имаше и така едни интересни инвенции, които ще видим от снимките. Примерно, ето, тук виждаме Борис Бухчев, това, който те поздравява. Но имаше вампир на твоето представене. Аз някъде съм го снимала, но може би няма да се види. Каква е ролята на този вампир? Ами, както казах, в книгата са събрани четирите изкуства и исках и на самата сцена тук да присъстват представители на тези четири изкуства. Книгата вече е ясна, литературата, музиката, Благовеста Рядкова се съгласи да ми озвучи много приятно вечерта. В дъното се вижда художника Ник Мазаров, който рисуваше на жив. Много ми хареса тази идея. Много ми хареса. Да. И трябваше да измисли някаква роли за актьор. Театъра, четвъртото изкуство. И мислих и се оказа, че книгата е за интервюта. И веднага препратката към филма. Към филма и книгата. Да. Добре, интервю с вампир. Да, обаче, ясно ли тогава казах, че съм правила интервюта с много хора на всякакви професии, но не съм правила интервю с вампир. Но съм правила интервю с авторка на роман-трилогия за вампири преобразена. Това е авторката Десислава Дюлгерян. Ето сега виждаме картината, която в края на представенето беше показана. Много интересна. Тя после можем да я видим и на снимка, мисля, че има. Да. Тук съм се опитала да покажа така атмосферата.
отново Благовеста Рядкова на да. Пианото, чудесен изпълнител. Ето е, отново картината се вижда вече. Да, и вампира вариант. Се вижда всичко. И вампира, ето го. Да. Тук наистина да. Представени са всички изкуства. Да. Тоест за около час художника успя да... Да, може би даже и по-малко. Даже не знам по-малко. Колко време продължи цялата премиера, но да, ето, просто исках да има един такъв синкретизъм в да. Тази вечер на всички изкуства. И мисля, че се получи добре. Наистина се получи добре, много хубава атмосфера и видяхме и колко много публика, колко хора. Та, разказахме за интервюто с вампир, да. Т.е. с тази дама, която е написала пък книга за вампири. А не, тази дама не беше на представенето, просто да, беше да, заета, но... Това е връзката с вампира. Да. Отначало аз поканих Румяна Кралева да измислим нещо, някаква роля, за да присъства театъра на тази вечер, но се оказа, че тя е заета и има представление с нейната трупа. А това момче кое е? Което това момче се казва Петър Мирославов. Да. Той е внук на една моя приятелка и е бил в театрална школа. Да. Така че той има опит да, като актьор. И когато Румяна Кралева не можа да дойде, опитах се да се свържа с Стоян Памуков и с него не можах. Те пък усилено репетира там някакъв да, спектакъл момента, сега. Да, и премиера, да. Да. И с него не стана и вече трябваше да решавам въпроса в движение. И се сетих за това дете, че то е посещавал от такива театрални курсове и се обадих и то... Предполагам, много му е харесала идеята да се превърне в вампир, така много да. Приятно да, се чувстваше той. Да, и направихме там импровизация. Преди малко попита за импровизациите, винаги, когато има какво, да. Импровизацията е лесна. Да. Да. Всички се снимаха след това с вампира да. И запазиха спомен от това преживяване вечерта. А всичко останало вече е в книгата. Хора, които запомнени, незапомнени, по-известни, по-неизвестни, може би някои не са между живите вече. Има ли такива? Някои вече не са между живите. Да, Танас Радонов, Иван Бубалов, Иван Соколов, Космон Кръстев, който беше Русица Данилова, сестрата на Стефан Данилов. Да. Тя беше тук и стана една много хубава премиера. Тя актриса и толкова удохотворена беше. Но след това и тя се отиде и така. Така че тези хора наистина останаха тук. Спомняш ли си някое интервю, което да те измъчило? Аз имам едно такова в живота си, което цял живот ще пазя горчив вкус, като направо провал. И това ми е с Ицо Хазарта, който е един, знаеш, доста рязък. Така. Аз толкова много го харесвах, ма толкова му обожавах. Аз и сега го харесвам, но пазя такъв стрес получих от него. Аз от желанието си да стане много хубаво, готино, раздвижено, в крайна сметка блокирах и нищо не стана. То беше и преди много години. Спомняш ли си нещо, което така те е накарало да се чувстваш зле в някое интервю? Да не ти се е получавало каквото и да се опитваш не, да правиш? Не. Просто аз нали съм казала, че моите събеседници са толкова лъчезарни, толкова отзивчиви хора, толкова усмихнати, позитивни. Има ли си това щастие, да. Но се спомням интервюто с Росен Друмев, което наистина ме поизмъчи малко, да, защото... Да, той толкова малко говори. Да, той е много мълчалив, но... Когато му се обадих, това беше 2014, още като му се обадих, той дойде тук, интервю, тук направихме тук в залата на Вестника. Тоест имаше желание? Да, имаше желание, но някакси не знам въпросите ли, не му харесаха, но той няма интервюта. Да. Няма много интервюта, явно не обича да говори и така. Това ти е било по-тежкото да, по-кратко интервю. А кое ще запомниш като най-интересно, вълнуващо преживяването? Сигурно не е едно.
Нещо много ярко, като спомен. Всички са много приятни, но ето Стефан Дионов, който в тази студена стая настояваше още и още да го да питам говорите... неща. Да, да. С Димитрина Тенева също стана много хубаво интервю. Аз и после в където съм писала там коси с цвят на слънце, душата и слънчева. Просто беше много хубаво. Магия се получава някой път. Да. Не винаги. Не може да се очаква. Винаги има такива. С Стоян Панков, като говорихме в театъра, също много хубаво. Изведнъж стана и каза, аз тръгвам. Както си разговаряше? Оказа се, че той има час там. Нищо за тенис или някакъв час за тренировка имаше. Да. Обаче така без предупреждение. Да. Хоп, става и тръгва. И аз ходих да огоня, докато той тръгва, нали, да отговоря на един последен въпрос. Да имаш финал все да, да, интервюто. Но интервюто се получи много добре. Да. Просто останах един-два въпроса. Той стана и тръгна. И такива интересни ситуации с... Какво друго така любопитно си спомняш? Живко Петров, джазмена. С него това беше една зима и той пътуваше в кола, идваше тук на концерти. Предстоеше им турне в Канада и това турне започна по градовете в България и в Бургас. Беше мисля, че януари. И просто с големите творци, интервюта се получават много по-лесно, отколкото с по-малките, да. По-неизвестните. С Живко Петров, той в колата пътуваха, снегове имаше тогава, беше, но въпреки всичко по телефона, докато пътуваха в това снежно време, направихме интервюто и се получи добре. И си разговаряхте да. Така? Да, по телефона. Да, и също ярка стан. Личност. Да. Тя е една от... Той също ли присъства? Също присъства. Няма как да не присъства. Няма как да не присъства. Керан Ангелов е тук. Както казах, и Здравка Евтимова, Камелия Кондова, тази жестока поетеса. Тя да. Сега ще гостува в подкаст. Да, тя накрайна... мисля, че беше наскоро. Не, не знам дали прочела, е била. Че ще идва. Ще идва. Мисля, че нейната премиера ще бъде последна за месец ноември. А от ноябрийските да. Литературни празници. Да. Да, и сигурно среща ще бъде много емоционална. Явно там съм запомнила, да. Така че непременно да. Ще бъдем там. Елена Денева е тук, тя също млада, много талантлива. Много хубави. Просто и сега последно, като правих корекции, преди да влезе в печат книгата, пак наново съм го прочела. Такова богатство, толкова хубави неща са казали. Много не ти ли стана малко мъчно, че така, примерно ето ще отидем сега на Камелия Кондова, аз много ще искам да я поканя да, на гости. Да. То често не е възможно, защото те пътуват, заминават си, пък на мен ми трябва да дойде на живо в студиото сутринта. Но не ти ли идва и на теб така тръпката да отидеш и да кажеш, искам интервю? Някога ми се иска, обаче факта, че няма да излезе на хартия. Сега, хартиените вестници са обречени, то това е всеизвестно. Въпрос на време е да спрят да излизат, може би ли в ограничен обем, ограничен тираж, да. Не знам. Но все пак хората искат да видят интервюто в вестника. А така да. Само за електронно издание звучи някак. Все още, може би, хората не могат да възприемат този електронен начин. И не съм... Но пък ако ги има първо на електронен носител, след това може да излязат в следващата книга. Ами, че... дано ще видим как е. Издаването на една такава книга е доста скъпо. Доста да. Скъпо. Ами, токато ги има вече направени... Не е чак толкова трудно, обаче доста скъпо и въпрос с намиране на средства. Сега тук е мястото да благодаря на община Бургас, която ме подпомогна финансово.
Да, твоята книга спечели финансиране от община Бургас, да, за да стане възможно издаването на този впечатляващ, да, том. Мисля, че си заслужаваше всичкият труд, всичките средства, всичките усилия, всичко. Да, защото тук е не само твоето дело, а твоите интервюта. Тук са и всичките тези хора, тяхното дело. Именно, да. Техните постижения, да, техните творби. Това са хора, които правят... Повечето свързани с Бургас. Да, културата на Бургас, да, цветна, жизнерадостна, интересна, забавна, богата. Това са хората, които... Да, вероятно. И няма как това да не бъде оценено от община Бургас, така че благодарение, да, на тях. Да. Вървейки към финала на нашия разговор, Роза, няма да те питам дали подготвяш следващия том, то няма какво да го подготвяш. Събирай интервютата, да, прави нови интервюта, защото наистина прекрасни са въпросите, които задаваш. Но другите неща, какво става? Другото творчество, поезията, хайко, пишеш ли в момента, подготвиш ли някаква друга твоя книга нова? В момента поезия не пише, защото поезия се пише само, може би, моето убеждение е такова, само когато е имало някакво много голямо сътресение, много голяма болка, нещо, което ти разтърси отвътре. Да. И накрая вече, като го преболееш всичко това, да го излееш на белия лист, за сега не ми си налагало да пиша значи, такива неща. Значи чакаш то само да те потърси. Само. И от винаги. Други творци съм чувала, така, че да си насилвам да пиша. Не се насилвам. Но има нещо, което може би хората не знаят. Имам намерение да издам две детски книжки. Една... Сега ли са написани? Нови? Не. Или отдавна стоят и чакат? Едната е написана много отдавна, още през 2000-та година. Бях заправила за нея. Това е една приказка. Бях заправила за нея и миналата година дъщеря ми ме припомни. И реших да издам, може би, чакам художник, не, чакам художник да направи илюстрации, защото според мен е много важно детската книжка да бъде с хубави илюстрации. Абсолютно важно е, да. Да, и избрала още... Избрала ли си илюстратор вече или все още се ориентираш? Още не съм. Не, сега бях заета с тази книга. Да, тук наистина много усилия. И още една книга, пак за деца, но тя е малко по-голям, за по-големи деца, малко познавателна, по-сериозна. Става въпрос за Фара в шабла. За Фара? Да, най-източната точка на България, да. Най-стария фар на Балканския полуостров. Защо точно той те вдъхнови? Много фарове има покрай брежието. Много фарове, но аз съм от Шабла. Аз съм от Шабла. Това е важен фара, да, в Шабла. И това Северно море винаги ми е вдъхновявало. То е много по-различно. Много по-различно, да, с много повече енергия, бурно, много страшно. Много повече скали, страхотно, които така носят, да, едно усещане. Както аз казвам, това е море за познавачи. Да. Чакво. Да. И... Хайко ще има ли? Ами ако дойде. Ако дойде, ако и дойде. Това ще има. Да, ще има хайко и това са за сега нещата, които са в главата ми. Какво ще бъде по-нататък, не знам. Значи очакваме тези две детски, макар че аз така като сещам за Фара, не е детска. Детска е, това е детска книжка, обединява 7 разказчета, свързана с морето. Това е един разговор между Фара и един гълъб. Отново, да, поетично. Да, разкази за морето слово. И се надявам децата в възраст между 7 и 11 години да намерят нещо интересно от тази книжка. Това е за сега. Трябва да има такива книжки, които и в тази възраст да привличат децата към книгите, към четенето. Да, трябва да научим хората, децата да четат. Да.
за някой вече е късно. Благодаря на Роза Максимова. Не е късно. Да, и това го има също. Никога не е късно, а точно на време. Всъщност излезе и книгата с интервюта на Роза Максимова, интервюта с творци, публикувани в вестник Компас. Един прекрасен спомен и за вестника, освен за всички тези хора, които присъстват тук в тази книга на Роза Максимова. Тук е запазен и спомена за един дългогодишен бургаски ежедневник, първо, след това ежеседмичник, който вече така мина в небитието, както обичан, се казва. Обичан, търсен, да, любим. Обичан, търсен и до сега питат за него, да. Бургазли и любим, но ето, вече можем да го намерим в тази книга, да. Или поне част от него, тази част, която е с интервютата на Роза Максимова. На добър час на книгата и на теб. Здраве и късмет! Благодаря! Така се разделяме на този хубав празник. Да кажем честит имен ден на всички, които празнуват днес Свети Мина. Голям християнски празник. Имен ден имат Минчо, Минка, Мина, Виктори, Виктория. Това е от нас. Честит празник! Честит празник! Бъдете с нас и утре в 8 с още интересни теми и гости. Довиждане, хубав ден и успешна нова седмица. И на теб, Роса. Благодаря.